Тигр. Тигр. Тигр, тигреныш. Иди сюда, иди ко мне. А, еще у Барниса? Голяма котка. Няколко после. Кошечка. Гледа като Кой боза? Тигр. Какво става? Баклапа. Томи, какво става? А то по-добре рано, иначе после. То не се знае после дали няма за вода или това не ходим да препарат. О, тя няма да яде. Тя... Мяу. Какво е? Какво тати? Къде да ходим? Има ли концерти? Аз видях някакви. Или се появи вече. Той ще